пациентите нямат никакъв достъп до лечението, качественото лечение на лимфедем. Цените за компресивните облекла за болните с лимфедем и комплексната деконгестивна терапия са непосилни. Преди да се стигне до изработването на чорапа, се премина през процедури, свързани с доста средства от моя страна. Закупуване на материалите за бандажиране, провеждане на 10 процедури, мануален лимфен дренаж, посещение при лекар-специалист в София. Бинтове все още не съм си купила, защото и за тях трябва да се отделят пари. Масажът, лимфодренажният, на който ходя поддържащо, също е 60-80 лева. Това нещо всяка година става все по-зле и по-зле. Докато бях в Чехия, бяха потресени от състоянието на крака ми. Не мога да си позволя да си закупя от тези чорапи, защото са скъпи. Стойността му не е малка. Струва, мисля, че беше близо 900 лева. Погашник, който преди 5 години струваше 818 лева и който не успях да обуя поради неправилно взети мерки. Един съвсем не е достатъчен за една година, тъй като след като се изперя, аз трябва отново да сложа нещо върху моя крак. За да бъдат закупени всички тези помощни средства, които ме държат на крака, аз съм лишила семейството си и себе си от доста неща.